Днес се подлагам на лимфодренаж, за да изчистим коледните сърми и да се подготвя за летния сезон. А какво всъщност е лимфен дренаж? Това е процедура, още наричана пресотерапия, която потенциално може да отслабне външния вид на ръцете, краката и абдоминалната зона. Облегчава болките, детоксикира тялото и, както виждате, използва се машина и след малко този костюм ще се надуе, за да може да притисне ръцете, краката, корема в ритмично движение, подобно на масаж. Пресотерапията стимулира лимфната система на тялото. Когато функционира оптимално, тази лимфна система транспортира лимфа, течност, която съдържа бели кръвни клетки, за да помогне в борбата с инфекции. Тя отпуска мускулите, подпомага за по-малко болки, намалява появата на целулит, намалява подуването и изковаността на крайниците, премахва токсините, тонизира и помага за по-стегната кожа и подсилва имунната система поради правилното движение на лимфата. Не усещам никакъв дискомфорт, даже е много приятно и мога да се направя следобедния сън тук в този костюм. Продължителността на тази процедура е 20 минути, а цената ѝ е 35 лева за цялото тяло. Обикновено пресотерапията е безопасна за възрастни, въпреки това има някои противопоказания, като бременност, скорошна операция или други здравословни проблеми, включително сърдечни заболявания, бъбречна или дихателна недостатъчност или диабет. Също разширени вени по краката, което е по-сериозните от тези противопоказания. Марти, ако имаш нещо да добавиш. Лимфният дренаж помага и за изчистването на целулита и подобрява кръво- и лимфообращението, което от своя страна също поддържа и цялостния тонус на тялото. И също е подходящо, ако се занимавате с някакъв вид спорт или фитнес, или дори да тренирате вкъщи, от време на време да правите лимфен дренаж за тонус на мускулатурата. Как се чувстваш? Много добре. Много притиска много тялото, но приятно. И усещам как излизат сърмичките. Като масажче? Да, много е приятно масаж.